Здравейте, скъпи приятели! Отново след рекламите с невероятния ни разговор с невероятната ми приятелка Лили Галевска и нейния прекрасен съпруг Георги Ангелов. За мен е огромно удоволствие да сте тук. Имате две прекрасни дъщери, едната от която се занимава с музика, Екатерина, невероятна певица, уникално усмихната, наследила твоя стил на пеене. Красива. Този широк, хубав стил на пеене. Да. Другата ти дъщеря пък те дари с 4 внука. Другата ми дъщеря, не забравяй, че преди да роди тези прекрасни 4 сина, които има, тя беше при Слави Трифонов. Да. Значи и тя има нещо от тая... Тя е повече артист, колкото певец. Да. Просто на баба си Ика това нещо го е взела, защото майка ми, независимо, че пееше, тя имаше нещо артистично. Като излезе на сцената, просто живееше на сцената моята майка. И това всички нещо... Всички ми разказвали за да, това нещо. Да, и това нещо, може би, малката ми дъщеря пък го е наследила. Защото, и но така 2 години беше, така се стекаха нещата, че тя се омъжи и така се появиха 4-те внуци, като и голямата има един, който е вече на 23 години. Аз не мога да повярвам. 23 годишен е. В Берлин е. Сега ще завърши. Другия голямия син на Весето е в Холандия, го приеха и той вече 2-та година почва. И така, всеки си поема пътя и кръста, както се казва. Да се върнем на вашия живот съвместен, защото той те е вземал на много екзотични места още през комунизма, когато тук не се е ходило никъде. Ти си ходила на Малдивите, например. Не само на Малдивите. Не ти ли завиждаха много твоите колежки? Е, не. Аз, виж какво, Влади, при мене нещата, някакси така съм възпитана от майка ми и от баща ми. Злоба, завист, това нещо аз не го познавам. Прекалено скромна си, Лили, то това се отразява и на кариерата ти. Това е проблема, защото ти пееш прекрасно, уникални да. Песни имаш, но никога не си от този тип певици, които се натиснат сами да отидат някъде. Не, да. Може би това ми е пречело много в живота, но пък хората много ме обичаха и до ден днеш. Много хора ме обичат, Влади, така че аз съм благодарна за това нещо, което съм направила до ден днешен. И в момента имам толкова много приятели, не говоря за приятелите в моето пеене. Аз говоря извън хора, които нямат нищо общо с пеенето. Нали? Но аз съм с всяк приятел. Самото ни семейство, аз и той, имаме страшно много и роднини и приятели, които ни обожават. Само едното уточнение. Аз съм я водил на Малдивите по времето на демокрацията. А, така ли? По времето на демокрацията. След като съм напуснал... Аз изчаках той да ти го каже. Така ли, по времето на демокрацията. Да. Това е след 90-те години, след Ангола, тази мисия, която имахме. Фирмата работи на Малдивите, превоз на пътници и успоредно и с Малта. Там също, от единия остров до другия остров, превозахме пътници. Добре, Жоре, ти не беше ли ревнив? Все пак Лили толкова красива? Всяка... О, ревност е жестока, да ти кажа. Аз така ако в някакъв по-такъв тесен кръг да ти разказвам, имаше стоя някъм му през... Гигов. Стоян Гигов, да. Сте били кумши. Да. Кумши и той беше един от акордонистите. И имаше един концерт в... Т.е. щеше да се записва един концерт за 9 септември. Ако не се върли за някакъв празник, ако си спомнят тия хубавите концерти, да се правиха... И имаше Спектър едно... Спектър и нещо от този род беше. Да. А през това време се тича по участие. Това аз е примерно 5-6 участие. Трябва да снимам аз, и да пърча. Аз не съм на работа, тичам с нея, с колата, напред-назад, някакво съдействие. Да. И я виждам. На това трябваше да се направи една репетиция в партийния дом. Аз знам кой тогава беше режисьор. Няма значение. Младен. Аз знам за този случай. Да, гушнала е така, гушнала е така. Боже... И то скрес. Верно ли? Да. Бех постурел. Значи време... си бил доста ревнив. Виж какво, това е за пръв път да съм си изпуснал така да... За първи път, после вече... Явно, иначе не. Иначе не. Нямам оплаквания. Защото кариера на певица няма как не, да има. Не, ясно, нямам. Да, ясно, точно така. Винаги сте но си имали тогава за пръв път си изпуснах това.
Така че, ако кажеш, че не съм бил ревнив, ще излъжа. Но всичко е било с мярка и най-важното, човек трябва да има доверие на партньора. Да, точно това ще да кажа. Вижте, си имали доверие. Младите трябва много, да имат доверие. Да. Тя трябва да има доверие на мен, аз трябва да имам доверие на нея, ако искаме... Това е да което бъдем... съхранява като чели и това е което ти казвам, да не ревнува човек, защото когато ревнуваш, ти някакви глупости си измисляш, да. Твои, и това вече пречи на съвместния... Не, задържали сте семейство, независимо, че той постоянно е бил на път. Ти си била на път. Кой гледал тези деца, как сте се оправили? Просто е било много трудно. Ами, не, да благодаря на Господа, значи, от страна на неговата майка гледаше децата. Баба му, която тя си отиде на 97 години, тя много ми е помагала. Майка ми, особено като се роди Весето, втората ми дъщеря, мама направо остави работата, пенсионира се и почна да гледа Веселина. Тя изгради като горе-долу и като домакиня и като, нали, моята майка, защото я гледаше. Но не съм имала проблем да ми кажат не, ние няма да гледаме деца. Няма. Аз такова нещо не съм чула през това време, когато децата са ми били малки. И за голямо съжаление и трите, Бог да ги прости, си отидаха. Но ето казвам, че не съм имала проблем с това гледане. И за това ми е било на мен леко. Да не мисля за, нали, кой ще ми гледа децата, как ще бъдат гледани. Нямала съм, но и да не забравяме него. Той ги къпеше, а мен като ме няма, той ги къпе, той ги завежда на детска градина. Успявали и така нататък. Успявали сте програмите да си ги синхронизирате? Ами гледахме в една посока, Влади. Научих се да готвя след като се жених. И готви прекрасно. Така ли? И ти видиш прекрасно. Винаги даже сега изненада екипа ни тук на снимките с твоята прословута погача, която всички ние много обичаме да си хапваме. Да ви е сладко, да. Защото винаги го правиш много любов. Твоите гожби и ти посрещаш хората, обичаш хората като цяло. Любов. Най-важното е любовта, доверието. Това са нещата, които съхраняват, може би, едно семейство. Искам да пуснем част от най-популярната ти песен «Дреме ми се лега», която се пее от цяла България. Искаме да казваме по-често, че тази песен е твоя. Искаме да го казваме това нещо. Да чуем тази невероятна песен. Че хубава песен. Тя ми е любима. Това не беше ли от първия път, когато... От първата новогодишна, нали, програма, която снимахме съвместно. Аз съм много щастлив, че тогава я направихме тази песен. Искам да казваме по-често, че е твоя, защото много изпълнители си позволяват да я вземат, да я направят, без да ти се обадят дори. И да не казват, аз обичам да си казваме, кой е направил тази песен известна. Защото много е важно да имаме уважение към вас, певците, които са послали тая пътека, по която ние тъпчем в момента. Да, защото ние като певица съм израснала с моите си песни, но аз съм ги търсила. Нали? За да съм Лиляна Галевска. Те са ти вземати от майка ти, от баба ти, от роднини. Баба, от всички. Да. Даже с мама специално за «Дреме ми се лега» ми сме, вечерно време сме сядали, правили сме. Тя ми е, защото не забравяй, че аз съм софиянка, и тя ми е показвала как се изговарят думите, диалекта въобще, нали, за да я пея добре. И единствено, за което ми е мъчно, че те не съобщават. Нека да ги пеят. Това означава, след като я пеят, песента е много хубава и им харесва. Нека, но съобщете и кажете кой е изпълнителя, защото с тази песен аз съм, пак повтарям, Лиляна Галевска. Направете и вие, намерете вие свои песни, за да стане, да получите и вие име, да се каже. Например, това младо момиче на мене, мисля, че няма нищо да... Боряна.
Ето, Боряна си изградила вече като една певица, която си има собствен... Да. Да, ние я взимаме, квартета я взимаме от време на време, нали, на наши участия. Да, но все пак аз съм много щастлив от това, че хората ти харесват песните все още и че хората искат да им правят кавари. Те са много интересни кавари. Момичетата хубаво ги пеят. Много. И момчета, даже защото знам и други певци, които също и мъже вземат твоите песни, което е много хубаво. Аз много съм щастлив. Но е хубаво да като отидат на интервю да кажат, ето новата ми песна, ама тя не е паднала от Господ. Аз съм я чула по радиото от Лиляна Галевска. Много е важно това уважение да имаме. Нищо повече не се иска, освен едно просто уважение в държавата. Ами, мисля, че нека да ги пеят, аз пак казвам, нека да пеят всичко, хубаво, да им е хубаво, да е приятно, но пак да повтарят кой е изпълнителя. Не бе, да знаят историята на тази песен. И да знаят историята на тази песен. Жоре, разкажи, която е любимата песен на Лили? А всички песни са ми любими. Аз никога не съм слушал народна музика. Смисъл, слушал съм народна музика. Не, но специално никога не си пускал народна музика. Ти слушал не, никога не съм гасил народната музика. Да. Не слушал съм. Но не ми беше слабост народната музика. Но за тия 45 години да ти кажа бая стаж на труп. Вие имате една емблематична песен Лиляно Моме, която Моме, е написана за вас. Защото да, и той е Георги, и да, ти си и Лили. Да. И просто имам чувство, че това е песен, ти винаги я пееш с огромно удоволствие. Очудвам се, че още не си я записала сама, защото ти я пееш уникално. Не, тя имаме мисъл сама с Стефан Костов. Аз съм я чувал винаги в квартет Слава и заедно. Да, но с него имаме... Имате запис? Да, имаме запис. Значи това може би следващото предизвикателство, да направиш един хубав аранжимент на тая песен. Точно и да така. Я възродиш. Айде! Ще бъде много хубаво, защото тази прекрасно. Песен наистина е уникална много. И ти я пееш прекрасно. Много хубава и ми е една от любимите. Макар, че всичките са ми любими, защото те са като моята Надето Караджова, както казваше, те са моите рожбички. Те са ми изградили като певица. Много ми е любопитно друго. 28 години, може би 28 години, аз така ги изчислих, си с квартет Славей. Даваш много от своята... Да, след 2 години и 30 години... Да. Не си първия, който задаваш този въпрос, защото не забравяй, че аз като солистка бях много навърха. Да. Аз бях по правителствени концерти, тогава имаше такива миксове, които да. Концерти с най-различни. Затова казвам, че всичките ги познавам. Става въпрос за... Партийни за... лидери. Не, става въпрос за нашите изпълнители, да. за Годжунов, за всичките тези, да. За Емил Димитров. Ми Емил Димитров имахме на Стразимировци. Аз съм му давала сладолет да яде, защото той беше леля ще умра. Да, и аз бях купила, викам, Емо, викам, земи. Така че е тези миксове на мене, концертите, които ти правиш сега в момента, много ми харесваха. И браво на теб, дано да има и други хора, които така да правят това, тези неща за задържането на тези песни хубави. Това няма никакво значение, че са отдавна. Но нека и младите да разберат, че и ние едно време сме ги пяли и сме имали големи успехи. Аз към много ти благодаря за твоето приятелство от първи момент, когато те познавам и за подкрепата, която си правила за мен. И затова искам да ти подаря моя първи албум, който излезе много скоро. И специално това е едно от първите копия, която искам ти го подаря на теб с страшната си любов и да бъдеш жива и здрава и все така добра към мен. Да си ме нагостяваш, да си ме гледаш по същия да, начин, както е си вярно. Ме гледаш като твое да, дете. Да, така е. Много така ти благодаря. Искам за край да ви попитам, каква е формулата на такъв успешен семейен живот? Да издържиш 45 години само с един човек, с пълната си любов и с винаги да се гледате така влюбено, защото аз съм идвал във вас на гости, вие винаги сте влюбени като първия път. Основното е, че егото, всеки има его, егото трябва малко да се убере. Нека да си има всеки човек, нали? И жената, и мъжа его, но това състезание, кой
е повече... И кой с, повече донася с, вкъщи, с принос, никога не го е имал в моя дом. Или пък с любов, или не. С... Защото то не е само за пари. То е за други неща. Има и другото. Аз вика повечето обичам. Нали? Това също е его, това също е обсебване. Трябва да има едно някаква обиране, граница, да. Обиране граница и не мое, не твое. Да, не това мое, нещо не е, не е било. Не нашите, не е ваше. Да. Егото търпение, е много важно. Любов, търпение, любов да. И всичко това нещо. И отдаденост. Да, и прекрасно готвене, както вие правите двамата. Честност в отношенията между... Между партньорите. Ето това е най-важното. Завършим с тази приказка. Честност между партньорите. Между партньорите. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. И ние ти благодарим. Това беше всичко от мен за тази седмица, дами и господа. Благодаря ви, че бяхме заедно и се надявам, че ще се видим отново следващата седмица в света на най-хубавата българска музика.